малко напрегната, може би породена от това, че на практика ние събрахме на две групи. Половината от отбора дойде веднага след мачовете в неделя, но като организация също не беше толкова лесно да се направим, за да може да се обърне внимание на всеки, но мисля, че от днес вече всичко е наред. Не знам какви бихте ли, господин Купчев, имате ли някакви проблеми, свързани с здравословното състояние на някои от футболистите, освен отпадането на капитана Светослав Ленов? Той не е малък, той е проблем, но там нищо не може да се направи. В футбола почти винаги има нещо, някакви оплаквания, но за наша голяма радост всички са здрави. Двама човека минаха прегледи при доктора. Оказа се, че не е нещо кой знае колко сериозно и не се налага нещо по-сериозно като лечение. Всички са здрави и ще участват след малко на тренировката. Филип Бок, канал 3, във връзка с контузията на Светло Дяков, кой ще бъде капитан на България в мача с Холандия и разучите ли да се капитан? С втората част на въпроса ви ще започна. Разучихме го доста добре, според нас. Видяхме силните страни на Холандия, видяхме и някои неща, които можем да използваме. До днеска преди обяд говорихме преди всичко за нашата игра и за нашето поведение в миналите мачове. Кое смятаме, че можем да подобрим, кое беше добре, кое беше не толкова добре. И от утре вече говорим само за Холандия. Кой ще бъде капитан, не сме решили, ще решим ние. Аз и другите трима треньори гарантираме и отговаряме, че по наши виждания сме извикали точните 23 човека в момента. Това са хората, които на нас ни трябват. От позицията, в която стартираме като отбор, качествата, които притежават тия 23 човека, за нас те са най-добрите в момента и са най-важните в момента. Имах вече възможност да кажа на ваши колеги, не е отписан нито един, така образно казано отписан, нито един, без значение на колко години, без значение къде играе, не е отписан нито един. Просто ние сме преценили, че в момента тия хора ни трябват. Правилно или не, решението е наше. Няма никакви задкулисни действия на нито един от нас. Това се стремим от първия ден, както сме тук, да убедим футболистите. Аз имах възможност сутринта да го кажа и пред всичките 23 футболисти. Ние вярваме в това, че можем да победим. Ако тръгнем да по пътя на клишетата и на лозунгите, едно добро представяне, достойна загуба или равен резултат, също ще бъдем доволни. Но ние вярваме, че можем да направим нещо, колкото и смешно да звучи за някои. Стига да се концентрираме върху тия неща, за които преди малко говорихме, върху големите неща и крайно време е да тръгнем нещо да правим. Ако може всички заедно, ще бъде най-добре. Но аз лично вярвам, че можем да направим такова нещо. В същото време обаче, знаем къде сме. Мисля, че се опитваме да го предадем на момчетата. Те ще отговорят най-добре. Знаем какво трябва да правим. Знаем колко е трудно това да се случи. Големите футболисти се показват в големи мачове. И не само. Смятате ли, че сега е момент тази среща с Холандия? Това е голям матч за нас. За мен лично е срещу Холандия голям матч. Това е момент, да. Един от моментите. Коя е? Интеграцията на младите футболисти в отбора след първите два дни, успешна ли е? Ще бъда искрен. Аз казал съм го и на тях. Наистина, голяма част от младите футболисти получават бонус не само в националния отбор и в клубните си отбори, зато и защото са млади футболисти. Аз лично смятам, без да ангажирам нито един клубен треньор или нито един друг треньор, че бонусът им е малко по-голям от това, от което трябва да е. Те трябва много повече да се борят за титулярното место в отбора или в националния отбор. Окей, не знам, сигурно знаете, малко по-друга ситуацията в Холандия. Пък от вчера пък упреква треньора на Холандия, защо е включил едно 17-годишно момче. Там пък искат по-опитни футболисти, но така или иначе един добър отбор е един добър синхрон между млади и стари.
мисля, че младите футболисти в България трябва малко повече да се борят за местото си, за игровите си минути. За мен, особено в времето, в което идва и този матч, един ден след изборите, от един месец какво ли не се обещава на народа от политици, от вождове, от лидери, ако тръгнем и ние да обещаваме, ще бъде най-голямата грешка. Хората вече дълги години не вярват на обещания, те искат действия. Нашите действия са едни такива игри, каквито загатвахме срещу Беларус. И то повече такива игри. Всичко друго няма да върне хората. Те сами ще се върнат на стадиона, ако видят, че националният отбор се раздава малко повече. Малко повече сме приятели, малко повече сме отбор, малко повече сме колеги, повече се уважаваме и играем наистина повече за честта на фанелката. Това е пътя. Нищо друго, каквото и да ви кажем сега тук, каквото и да кажат след малко и футболистите, няма да върне хората.